Тренировка за гръб, фокус, плътност, домашни условия с 2 дъмбела. Какво може да започнем? Гребане с подхват. Ръцете са под дъмбелите или лоста. Тук при гребането много важно нещо е да дърпаме към долната част на корема. Разтягаме максимално. Най-горе стягаме гърба. Разтягаме, горе стягаме. Контролираме тежестта, когато пускаме. 4 по 10. Почиваме 10 до 15 секунди и минаваме гребане с надхват. Фокусът е плътност, както казах. Същата логика. Към долната част на корема, горе задържате, стягате гърба, разтягате максимално надолу, контролирате тежестта, особено ако са по-тежки. С тези само показвам. Всеки ще си прецени тежестта спрямо ситуацията си. За някой ще са 1 кг, за някой 10 тона. Гледайте само себе си и развивайте себе си. След почивката 10-15 секунди индивидуално с всяка ръка. Максимално тук разтягате напред. С това упражнение най-добре се разтяга гърба. Стягате горе задължително. Всяко едно повторение трябва да е от значение, особено като са 10-12. Не бързайте да ги правите или да не контролирате, да ви дърпа дъмбела. Просто да го хвърляте, да се засилвате така инерция с краката, с кръста. Не, максимално само с мускулната група, която тренирате. И завършваме с следното упражнение, то е за кръста и гърба. Супермен, слягаме ето така, вдигаме краката и ръцете, стягаме кръста, пускаме ги. Стягаме кръста. 4 по 15 е тук, защото е със собствено тегло. Контролирате, стягайте, пускайте бавно. Един много важен съвет, който се учи с течение на времето, че всяко едно повторение трябва да е качествено. Много по-важно е как се изпълняват повторенията, отколкото 5 грешни серии. Да, пак усещате, натоварвате мускула, но повярвайте, това е много важно за оформянето на мускула. Когато изчистите, ще изглежда доста по-добре, ако сте изпълнявали качествени повторения, отколкото грешно. И така няма и да се контузите, при някои упражнения е опасно. Успех! Харесайте клипчето, споделете го, така помагате да стига до повече хора, които се интересуват от подобни видеа. Благодаря!